Здравейте, приятели! Намирам се тук на морето, на първа буна във Варна, където смелчаците ще скачат в студената вода. Но за съжаление полицията не ни пуща по-навътре. Така виждам даже един дядо Коледа. Момчетата са се събрали, чакат 12 часа точно, но просто не ни пущат. Има голямо множество от хора, всички стоят настрани. Сега ще ви покажа. Просто успях тук на един камък да стъпя. И отдясно на буната е пълно с хора. Съжалявам, просто исках да ви покажа, но за съжаление няма как да стане. Там са само хората, които ще скачат. Линейка има, полицейски автомобили. Доколкото разбрах, вчера са влезли водолази, за да огледат дъното. Все пак понякога има железа. Не е желателно някой да пострада. Всичко е точно. И се очаква хвърлянето. Ще се опитам да дам кадър по-отблизо. За съжаление снимам срещу слънцето. Няма как изток. Дано мога да покажа добри кадри. Питах единия от охраната, тук от полицаите, обаче каза, човека няма как да стане, не може да влезеш. И това, което бях замислил, няма да се осъществи, но поне времето е хубаво, не духа вятър. Ето, подготвят се. Ето, има още момчета, които сега отиват. И те в последния момент. Тази година е така, да ви кажа, заради пандемията, но нещо все пак се вижда, макар и не много качествено. Честно казано, не очаквах толкова полиция, но явно. Даже пътя беше затворен и се наложи да вървя 1,5 км пеше, което не бях го предвидил. И доста потичах и сега съм малко задъхан. Това е буна номер 1 на Варна. Ето ги в ляво са, виждате корабите, които чакат на рейд. А ето буна номер 2. И Евсиноград се вижда двореца на царя, но той е много надалече, в далечината е. Да. Всеки момент явно, всеки момент. Съжалявам, много е далеч, има повече от 5-600 метра. Има някакво изчакване. Не мога да ви кажа, явно тези, които дойдоха току-що. Ето, подготвят се. То да ви кажа честно, мина 12, обаче нещо не е готово. Иначе с автомобилите на телевизиите, с камерите и репортерите ги пуснаха полицаите вътре, ама нас обикновените хора, за съжаление, не ни пущат. И това е, виждате колко много пълно е с полиция, наистина аз не очаквах много хора.
Е, ако мога нещо да покажа, ще бъде много добре. Не знам. Да, слязаха долу няколко от момчетата. Доста са, да ви кажа, като гледам. 4, 6, 8, 10... Над 20 човека са, може би, тези, които ще скачат във водата. А, ето ги и... Ето ги и главните действащи лица. Малко закъсняха този митрополит, или кой, не мога да ви кажа. Малко в гръб. Нямаше как. Просто тук всичко е заградено с ленти и човек не може да се доближи по никакъв начин. Но, ето, те отиват. Ага, подготвиха се. Много, извинявам се за лошото качество. Просто няма как. Снима се срещу слънцето. И която и техника да е, знаете, срещу слънцето се снима много трудно. Но подготвят се момчетата. Ето ги, сляво доста са, доста. Може да са и над 40 човека, като че ли. Ха-ха! Уу, целият кей се напълни с мъже по-бански. Да, млади мъже са. Мога да ви кажа дали се вижда хубаво, просто разни фотоапарати. А, военните. Да, също от военноморските сили има хора. Може би от по-главните началници, адмиралите. Да, подготвят се. Просто няма шанс да се доближи човек наистина. Снимам на ръка, затова малко потрепервам, просто няма как. А, един скоч. В очакване. Постоянно минават хора някакви, не мога да ви кажа какви са. Фалстарт, още един скоч. Айде, скачат. Гледайте какво става. Много навътре го хвърля. Дано да се вижда, съжалявам, наистина качество не. Айде, хвана го някой. Хвана го. Да, хвана го. Айде, излизат. Това беше репортажа от Йорданов ден. Момчетата излизат и тук нататък
следва обличане. Дано да няма пострадали. Че водата е ледена, да ви кажа, и се получава един шок. Не е точно ледена, но студена е, много студена е. Все пак януари месец, няма как. Може би 7 градуса или 8 е в момента водата. Виждат се и дронове. И това беше... Исках да ви направя свидетели на този ритуал. За съжаление не се получи това, което си мислех, но все пак е нещо. Благодаря ви, че бяхте с мен. От Варна, чао!